Здравейте, уважаеми зрители! Вие гледате Песни за душата, а аз съм Миглена Хаджипенчева. Днешният брой на предаването ще открия с новогодишни пожелания към вас. Скъпи приятели, по случай настъпването на нова година отправям към вас благослов за здраве, успех и семейно щастие. Нека да е мирна и честита новата 2020 година. Нека да я започнем с надежда за светли бъднини и с вяра в доброто. Специални поздрави и към имениците в първата седмица на януари. Всички семената и производните от тях – Васил, Йордан, Иван. Бъдете честити! След тези пожелания, сега е време и за краткия видеообзор на днешната ни среща. Ето в чия компания планираме да премине тя. Първата ни среща днес за хубава песен и празнична на здравица ще бъде с дамите и господата от формация за градски песни Ноктюрно град Дупница. След това очаквайте изпълненията на група за стари градски шлагерни песни и спомени към Народно читалище Надежда село Чавдар. За днес планираме и време за две песни от музикалната програма на група за стари градски песни Наслада град Велико Търново. Ще чуем любимите Ако е грях и Лунни нощи. В края на предаването ще звучи Песен за врачанката в изпълнение на Павлина Георгиева и смесен хор Маргаритките град Враца. Поставихме вече началото на днешната ни първа за 2020 година телевизионна среща и сега можем спокойно да се понесем на крилете на любимата ни музика. Първите ни участници за днес са от формация за градски песни Ноктюрно, с които предстои да вдигнем празнична на здравица. Поздравявам ви с тази красива песен за виното, жената и любовта. Избирай вино и уже,
След това приказно изживяване, нашата цел остава същата – да се радваме заедно на живота, любимите си песни и любовта. И защото всички знаем, че жаждата за хубава стойност на музика можем да отолим единствено с хубава стойност на музика. Сега продължаваме да черпим от живият извор на българските песни. В следващите минути наша компания в това ще бъдат дамите и господата от група за стари градски и шлагерни песни «Спомени» Село Чавдар с ръководител маестро Кузман Кузманов. Дините ми млади
минаха в безкрая, заглъхнаха компаниите чудни. Кой ли ред ти ми е, аз това не зная. Помадряхме и станахме безшумни. Кой ли ред ли ми е, аз това не зная. Помадряхме и станахме безшумни. Hey! Ех, години млади, бурни заядливи, отминаха в безкрая, поредяха приятелите стари. Добре ли сме живели, аз това не зная. С тебе си оставаме другари. Добре ли сме живели, аз това не зная. С тебе си оставаме другари. Години млади, бурни заядливи, се кълни, последна обич няма. На всяка своя обич всичко свое дай. Но не пълни сърцето си с пламък. Не се кълни, последно с Богом няма. Прекрасно, нали? Искате ли още? Имам основание да предполагам, че отговорът е да, затова продължаваме напред. Нямам търпение да ви зарадвам и със следващите музикални изпълнения. Те са от репертуара на група за стари градски песни на Слада от Велико Търново с художествен ръководител доцент Мариана Дамянова. Следват старите градски песни
Ако е грях и лунни нощи. Предложения, на които не може да откажете. Ако е грях, че те обичам толкова с много, то аз те моля, сърце да ми простиш. То аз те моля, ти да върнеш любовта ми, която без причина нарани. Ако е грях, че те обичам толкова с много, то аз те моля, сърце да ми простиш. То аз те моля, ти да върнеш любовта ми, която без причина нарани. С песните срещна, с песните залюби, защото мразя плача и с песен ще умра. С песните срещна, с песните залюби, защото мразя плача и с песен ще умра. Oh,
мощи, тогава в моите прегръдки тръпнех аз. Ти беше нежда, като планинско цвете, зато и се влюби безумно в тебе аз. Ти беше нежда, като планинско цвете, зато и се влюби безумно в тебе аз. Велико Търново – градът, символ на българската държавност и култура. 14-18 май 2020 година. Световна купа по фолклор Велико Търново – България. И петото издание на конкурса ще даде среща на изявени вокални формации, хорове, танцови състави, ансамбли, оркестри, групи за народни обичаи и индивидуални изпълнители от всички краища на света. Изпълненията ще бъдат оценявани в 9 категории, 2 възрастови групи и по 3 критерия. Качество и сложност, визия и сценично поведение. Високи отличия и телевизионна слава очакват най-добре представилите се участници. Заповядайте! Единни стремежа за съхраняване на самобитното фолклорно изкуство. Заедно в каузата за мир и приятелство на Балканите. 9-ти Балкански шампионат по фолклор Еврофолк Жива вода. 4-8 юни 2020 година. Хисаря. Градът на императорите, вълшебните извори и живите легенди. Организатори Еврофолк Академи, община Хисаря, Народно читалище Иван Вазов под егидата на Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ. Заповядайте! В прегръдката на Странджа планина и на брега на Черно море. Добре дошли и дайте своя принос за запазването и разпространяването на фолклорното наследство. 17-то издание на Черноморски събор Еврофолк ще се проведе от 2 до 7 септември 2020 година в Царево и Китен. Съборът е със състезателен характер, част от музикални празници Еврофолк и с ежегодно участие на хиляди певци, танцори и музиканти от стотици български чуждестранни фолклорни състави. Заповядайте и нека заедно да запазим жива родовата памет! Скъпи приятели! Сърдечно благодаря, че и в днешният януарски ден бяхте неотлъчно с мен и участниците в Песни за душата. Силно се надявам, че сме успели да разнообразим деня ви и че сме успели да ви накараме поне за мъничко да помечтаете. Сега завършваме с песен за врачанката от репертуара на смесен хор Маргаритките, град Враца. Солист на песента и ръководител на състава е госпожа Павлина Георгиева. Чуйте изпълнението! А от мен довиждане до следващата седмица. Легенда стара разказва, живяла нявга в този край. Мала се казвала тя, девойка чудно красива,
мала Мара поросла, девойка станала тя. Черни череши, косите като смола. Ръпи бяха бокалски, сърките като сърна. Снега ти бяха бокалски, сърките като сърна. Люби Мара млад Георги, млад Георги ломчанина. Света не го дарила, на него греко сега. Сърце на него дарила, на него греко сега. Кой на Мара думаше, не ходи щерко, не смей. Любиш годи петрия, и младост си не прие. Да любиш годи петрия, и младост си не прие. Викнала Мара заплака, не думай, татко, не стей. Сърце ми разум не слуша, сърце на Георги Попе. Сърце ми разум не слуша, сърце на Георги Попе. Може и да е бекрия, бекрия и сирома. За него ще се омъжа, на него сърце ще дам. За него ще се